И здравейте хора, това е моят арсенал за 2025 година. Първо искам да ви кажа весела Коледа и честита нова година, въпреки че остава още един месец, аз съм почти готов. Има още няколко неща, които ще купя с арсенала и ще ги покажа в част 2. Моля, абонирайте се за канала и ставете лайк и да започваме. Първото по сила, което е най-малко, са корсарите. Предполагам, знаете как изглеждат. Секунда само да ги отворя. Ето как изглеждат корсарите. Само мази да видя колко са. Мисля, че са в 60 по кутия. Имам 7 кутии и една мини тройки. Следващото по сила са триъгълниците. Те са доста слаби. Да не кажа най-слабите пиратки на пазара. Ето те дори не са вече в барута, са по-малки дори от корсарите. Ето, тук имам уидоли от минали години и едно драконово яйце. Тук са още две кутии триъгълници. Следващото по сила, мисля, че са ред уидолите. Доста немощна пиратка, но става за пред нова година. Ето на Tropic Fire са. 20 броя в кутия. Следващото по сила, мисля, че са, само да погледнем, Мегабанга. Мегабанга са следващото по сила, 1 грам е пиратка. Гърмял съм доста през годината от тях, качвал съм видео в TikTok. Ще оставя линк към TikTok ми, те са категория 2. 1 грам са. Следващото вече е Puma двойките. 2 грама са те. Имаме също стандартни единички и тройки. Тройките са малко по-слаби от единичките. Забравя да спомена. Следващите по сила са... Кои са последващите? Следващите по сила са Black Devil-ите. Ето ги, 4 грама пиратка, доста мощна. На Tropic Fire са. Следващите по сила вече мисля най-силните. А не, извинявам се, забравя Silver Card. Ето ги, стандартни бурета. Тази граната е някъде преди Big Bang и Титана. Ето я. Пълна с барут, но не съм сигурен колко е силна. Следващите са Titan 5. Ето да видите как изглежда. Ще направя тестове. Ще направя как гърмя. Ето е F4. 5 грама са. Имам 2 кутии от тях. И най-силната пиратка в моя арсенал са Big Bang-овете. Не знам защо едните обаче са... Вижте сега. Едните шука вътре са сини. Пак са 5 грама, но не вярвам, малко по-силни са от тези, сякаш. И другите са май стандартните, пак са 5 грама, на Enigma са и двете. Вече следващото вече наистина... Отиваме при самоделките, моите самоделки, които аз съм си ги правил. Ето ги, това е най-силната, тя е около 10 грама. Тази е 2-3 грама, тази също. Това го изкарах от една щупена римска свещ, ето това. И това някъде там към 3-4 грама, ето, доста ще тежи. Ще направя може би тест на тях, но не съм сигурен. Следващото вече отиваме към зарята. Това са ето тези Whistling ракети, те пищят и гърмят. Имам 2 броя от тях. Значи 2 пакетчета, те са по 10 вътре или по 20. Следващото са ето тези ракети. Ето да видите как се казват. Не, Enigma са. По 6 различни цвята са. Не правят заря, правят само окрас в небето. Като слаби проверки, за да не плашат животните. Добре са го измислили. Това са сега от миналата година на Tropic Fire ракети. Двете се щупиха, не си купувайте такива. Такива не си купувайте, защото като отворих пакета, те се бяха щупени. Следващото е тази римска свещ, някъде половин метър е сигурно, гърми 40 цветни топчета. Следващото по сила, то вече зарята остана. Това е само Devil Style, ли се казва тази римска свещ. Ефектите редова последователно червени божури и пръски с зелен краклинг ефект. Май така беше. Аз не виждам много, защото съм не далече от телефона. Ще е Purple Candle. Тук доста добра беше, но пък движи тук е изкъсано. И не виждам много добре къде как, какво гърми.
нали, ударите. И вече мисля да преминаваме към най-силната част. Това е пиробатерия Galaxy Core 25 стрела. Доста добра за цената си. 20 лева я купувам аз. Дайте да видите ефектите, само да фокусирам. Това е. И следващата пиробатерия VIP. Доста силно очаквам да е за цената си, както виждате. Тя е... Ето тук, вие да си ги почетете. Ето, стига. И като цяло това е от арсеналът ми. Сега ще кажа кое колко струва и ще приключим, за жалост. Тези струваха по 2 левчета. По толкова аз ги намирам. Това струваше 10 лева. Това струваше... Тези двете струваха 15 лева. Тези 20. Тези също 20. Мега манга струваше 10 лева. Пумите струваха 15 лева. Тези струваха по 5 лева единичките. 6 лева това струваше тройките. Това струваше 10 лева, ако не се лъжа. Да е това. Силвърките струваха 10 лева също. Гранатата струваше 4 лева. Римските свещи струваха 5 или 6 лева. Не, тази е 6, тази е 5 лева. Тази е 5 лева. Триъгълниците струваха по 2-3 лева. 6 лева. Майко 6 лева съм забрал. 6 лева струваха. И като цяло, ако нещо съм пропуснал, моля поправете ме, питайте в коментарите. Уистинг ракетите струваха 2 лева. Това струваше 3 лева. Това струваше цялата, нали, 12 лева. Те са 4 вътре. И като цяло това струваше 21 лева. Това струваше, както видяхте, 35 лева випа. И като цяло това беше моят арсенал за 2025 година. Ще има, нали, добавки. Ето да видите така отгоре. И чао!